Не ви чух. Слава на Бога! Амин! Нека да се помолим и да благодарим на Бога за тази уникална възможност да бъдем в Неговото присъствие. Татко Небесен, благодарим ти за Твоето присъствие на това място, за това, че си целунал всяко едно сърце. Благодарим ти за тази огромна привилегия, която си ни дал да бъдем Твои синове и дъщери, да бъдем част от Твоята църква, част от Твоята невяста. Молим ти да благословиш службата и сме тук, Господи, с една единствена цел да прославим Тебе, да послужим на Тебе. И служайки на Тебе, аз те моля ти да послужиш на нуждите на своите хора, да изцеляваш болни, да спасяваш неспасени и ти, Исус, единствено ти, да бъдеш издигнат в животите ни на това място. Благославяме ти и ти отдаваме цялата слава в името на Исус, в името на Исус. Амин! Готови ли сте, църква? Всички, които не гледате в интернет, готови ли сте заедно да прославим Бога? Амин! Днес сме благословени с нас да е екип Благовестие, заедно с брат Илия Миланов. Брат Илия, заповядай тук отпред. Толкова се радваме, че можем да бъдем заедно. Нека очакванията ни да бъдат в Господа. И всичко, което Той ще направи чрез Неговите хора. Амен. Нека да го прославим. Амен. Исусе, Спасител, Кой подобен на Те, всеки ден, всичко в мен, ще хвали чудеса.
Великий, великий.
славяме Ти, Божи, чест и слава, издигаме ръце към Те, обичаме Те, Татко наш, отдаваме Ти, Божи, чест и слава. Обичаме Те, Татко наш, велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Те. Няма никой като Те, велик си Ти, чудеса извършваш Ти. Слава отдавам, аз на Те цялата слава отдавам, аз на Те цялата слава отдавам, за жертвата, която бе Ти. Достоен си за почет, сътвори всичко на света. Възхвален, почетен като мой Бог и Цар, славен си, Господ. Създател си, Бог сега, на Тебе пея. Благословен да си, Отче, благословен си Ти. Ще Ти създател си, Бог се мога, на Тебе пея. Цар велик и Господ си Ти.
ти си добър, твоята обич ми дава живот. Отче святи, създаде всичко тук около нас, а творенията му блестят в славата на Бога все. И ни
Господи, за да видим Теб. Защото виждайки Теб, така се променяме. Виждайки Твоята слава. И тази сутрин ние отихваме пред Теб.
отихваме в Твоето присъствие. Защото само Ти си важен на Твоя място. Нашето желание е единствено Ти да бъдеш издигнат, Исусе. И ние знаем, че когато Ти си издигнат, Ти ще привлечеш всички при себе си. Ти ще изцеляваш болните, Ти ще освобождаваш вързаните. Ти ще спасяваш неспасените. Затова Те молиме Ти да бъдеш издигнат. Ти да бъдеш в центъра на това богослужение. Ти да бъдеш в центъра на нашия фокус и на нашето внимание. В името на Исус. Благославяме Те, отдаваме Ти цялата слава и цялата почет. Не само сега, но и през цялата вечност. Ние знаем, че ще Те хвалим, ще Те прославяме и ще Ти се покланяме. И тази сутрин ние се смиряваме пред Тебе. Защото, Господи, знаеме, че там при нозете на Голготския кръст всяка човешка гордост умира. И ние знаеме, че никой не е тук по своя заслуга. Никой не е тук поради своята моралност и добри дела, но единствено сме тук поради Твоята благодат. И нека тази благодат да работи в нас, нека да ни променя в Твоя образ и в Твоето подобие. Благославяме Ти и Ти отдаваме цялата слава. В името на Исус. В името на Исус. Амин и амин. Както пяхме предходната песен, нека всеки жив. Има ли живи хора между нас? Нека да ви видя. Има ли живи хора? Не просто съществуващи, не просто оцеляващи. Не просто живи физически, но живи с Неговия живот. Защото Христос дойде да ни даде живот. Амен. Слава на Бога. Може да дадете едно силно ръкопляскане на Господа и можете да седнете. Много благодарим на хвалението за това, че създадоха тази прекрасна атмосфера на хваление и поклонение. Амен. Тези песни се върнах 30 години назад. Което е хубаво. Амен. Защото песните, които пяхме и които пяхме преди 30 години, имаше богословие в тях. Амен. Забелязахте ли всички песни, които пяхме, Той беше центъра. Исус беше центъра на нашето внимание. Не бях аз, как аз се чувствам, през какво аз преминавам. И това е истинското хваление и поклонение. Всичко да бъде към Него насочено. Амен. Песните, които пеем днес, могат да звучат хубаво, но богословие почти липсва. Амин. Добре, мили приятели, каква прекрасна привилегия е да бъдем в Неговото присъствие. Амин. Няма по-прекрасно място от това да бъдем в Неговия дом, да бъдем в Неговото семейство. Забелязахте ли, когато Петър беше пуснат от затвора, каза се, че той дойде у своите си. Амен. Ти трябва да имаш църква, трябва да имаш свое духовно семейство, трябва да имаш обкръжение, което да те насърчава, което да те води в пътищата Господня. Амен. Божията воля не е сам юнак на коня. Вчера размишлявах върху това. Вижте кога дявола отиде при Ева. Кога се случи грехопадението? Когато Ева остана сама. Вижте, дявола изкуши не когато Адам беше там. Когато тя беше изолирана, когато беше сама, тогава дойде изкушението и тогава дойде грехопадението. Затова е много важно да бъдем заобиколени с правилните хора, да имаме духовно семейство, да сме част от местна църква. Аз не казвам да е тази. Просто бъди част от местна църква. Амин. Имай се свое духовно семейство. Както казах, както се молих при Голготския кръст, всяка човешка гордост умира. Амен. И колкото и хаотичен да е този свят, колкото и да е труден и по-сложен да става, и аз ви казах, виждам черни облаци на хоризонта, които идват не само върху България, а върху целия свят. Единственият начин да бъдем победители е да бъдем близо до Христос. Да чуваме гласа Му, да се покоряваме на Него. Но Бог знае, дори от хаоса,
как той да произведе добро нещо. Вижте кръста. Всичко беше в хаос, в безредие, Бог извърши най-великия си план. Амен. Не се притеснявай, не се безпокой, не се страхувай. Бог знае как от твоята ситуация всичко да се действа за твое добро. Амен. Така, поздрави на всички, които ни гледат онлайн. Поздрави в името на чудотвореца Исус Христос. Не знам дали го осъзнаваме, но Той е тук тази сутрин. Аз усещам Неговото присъствие. Защото очакванията ни, вниманието ни е насочено към Него. Амен. Добре, само да ви напомня да спазвате мерките за безопасност и сред богослужение да не се задържаме много в залата, просто да напуснем и навън, има достатъчно място, за да общуваме. Добре, продължаваме с нашето богослужение. Едно-две свидетелства за прослава на Бога. Има ли? Знам сестра Галя от Каварна, ние си писахме с нея, тя днес не я виждам. Галя, тук ли си или е няма? Най-вероятно я няма. Но тя каза, миналата година, когато брат Илия Миланов не е гостувал, Господ е докоснал сина и Кристиян и той е съвършено изцелен. От миналата година, от януари до сега. И аз благодаря на Бога, че когато се проповядва Божието Слово, Бог винаги потвърждава. Бог винаги съдейства с чудеса и изцеления. Амен. Други свидетелства? Няма за сега. Добре, нека да се помолим. Имаше няколко молитвени нужди за Ивет, за един господин Денев, за него да се молим. Разбира се също за Майя. Майче, нали може да се молим? Добре. Нека да се молим първо за изцеление. Господи, издигаме и вет пред Тебе, издигаме и господин Денев. Нека Твоята изцелителна сила да премине през техните тела. Нека да бъдат съвършенно здрави и изцелени за прослава на Твоето име. Ние ги препоръчваме, Боже, не на себе си, не на силата на нашите молитви. Препоръчваме ги на Твоята изцелителна сила. Да премине през телата им, да докосне всеки орган. Разчупваме всяка претенция на дявола за живота им, за бъдещето им. Ние изговаряме, Господи, думи на живот и думи на изцеление върху тях. Изпрати Словото си и нека съвършено да ги изцели. Защото ти си Йова Рафа, който изцеляваш не от някой, не от повечето, но ти си Йова Рафа, който изцеляваш от всички немощи. В името на Исус ние ги благославяме. И Господи, издигаме Майя пред Тебе. В името на Исус моляме Ти да се намесиш в нейната ситуация. Смърмраме всякакви безсърдечни, безмозъчни съдии, Господи, които говорят срещу нея, Господи, всяко оръжие, което е скроено против нея. Нека да не устои, Боже. Аз Те моля Ти да я защитиш като Твоя дъщеря. Аз Те моля Ти да се намесиш, да изобличиш делата на тъмнината, да изобличи всяка корупция, това, което се случва на тайно, нека да бъде прогласено от покрива. В името на Исус ние Те молиме за ангелска протекция, нека децата й да останат при нея, Господи, нека родителските права да бъдат с нея, Господи, и аз Те моля Ти да дадеш слава на името си. Ние се съгласяваме, Боже, с молитва на вяра, на съгласие и казваме дай амин на Твоята воля. В името на Исус ние благославяме, Боже, и аз Те моля за Твоята свръхестествена намеса. В името на Исус разчупваме всяка претенция на дявола, разчупваме всяка претенция на мамона. В името на Исус всеки дух на корупция да си отиде, на алчност, на лакомия за пари и за финанси. Ние разчупваме в името на Исус. Ти изобличи социалните служби, Ти изобличи, Господи, съдиите, от които зависи това решение. Господи, и нека децата й да останат при нея. В името на Исус се молим и се съгласяваме и Те молиме Ти да издадеш декрет от небето. В името на Исус и да се намесиш в нейната ситуация. В името на Исус се молим. Амин и амин, майче. Амин. Ще продължаваме да се молим. Знаете, ситуацията, която е някаква чудовищна лудост. Да вземеш деца от майката и да ги дадеш на бабата. Прижива майка, която се грижи прекрасно за своите деца. Утре е наистина много важен ден. Нека да продължим да ги издигаме в молитва. Както ви казах, социалните и някакви безсърдечни, не знам кой е, съдия ли, съдийка ли е, искат да вземат децата й, за да ги дадат на баба й. На баба им всъщност, на бащата на... На бащата на... Майката на бащата всъщност. Нека да продължим да ги издигаме в молитва. Ще използваме всякакви средства, за да се противопоставим на това зло. Да се противопоставим на тази чудовищна лудост и нелепост.
Амин. За съжаление, в България злите хора си безчинстват. Но ние като църква сме светлина и истина и ще говорим светлината и истината. Амин. Добре. Нека сега да съберем нашето дарение, това с което сме решили да благословим Бога, като искам да ви кажа, че голяма част от дарението ще бъде за брат Илия Миланов и за неговия екип, да ги благословим, да посрещнем техните нужди. Предполагам, че сте станали в колко? 4:30, за да бъдете с нас? 4:30-5. Огромна жертва. Благодарим ви за това и вярвам, че Господ ще го оцени. Амин. Нека да бъдем щедри и да ги благословим. Също така, ако имате някакви дрехи за молитва, може да ги донесете тук пред Анвона и в края на богослужението брат Илия Миланов ще се моли, може да ги донесете тук пред Анвона и да ги оставите. И нека Божията сила, Божието помазание, Божието изцеление да тече. Амин. Има един стих, в който се казва, че там, където беше Исус, присъстваше сила за изцеление. Амин. И аз вярвам, че сила за изцеление присъства на това място, защото Той е тук. Амин. Бог да ви благослови във вашето даване. Освен това, искам да направя още едно съобщение. Може да си закупите диска на екип Благовестие, Живот в свобода. Той е отзад на масата. Може да си го закупите с хвалебни песни, които ги пяхме повечето, нали? Или не? Добре, авторски песни с участието на 20 човека. От църквата, нали? Добре, така че може да си ги закупите. Също така искам да ви препоръчам и книгата със свидетелства на брат Илия Миланов, Четвъртия мъж. Амин. Имаме нужда, когато сме в огъня, Четвъртия мъж да е там. Амин. Може да си я закупите. Прекрасна книга със свидетелства. Диска и книгата ще бъдат на ваше разположение. Отзад на масата може да си ги закупите от нас, след което ние ще отчетем продажбите на брат Илия Миланов. Амин и амин. Много дрехи, много надежди. Дали са си платили здравните осигуровки, за да бъдат изцелени? Амин. Преди 2000 години вече е платено. Изцелението е безплатно. Амин. И то е за прослава на Бога. Една сестра ми се обади преди 4-5 дена от Германия, за която сме се молили цяло лято и тя е съвършено здрава и изцелена. И аз постоянно получавам различни свидетелства как хора, за които сме се молили, Господ ги изцелява. Амин. Добре. Всички сме с очакване. Амин. Когато се сещам за брат Илия Миланов, винаги се сещам за стиха от Римляни, където апостол Павел казва: колко прекрасни, колко благословени са нозете, които носят Божието благовестие. Амен. И аз наистина оценявам брат Илия Миланов и неговия екип, защото, както ви казах, Исус е в центъра на тяхното служение. Не се каза колко прекрасни са нозете на онези, които проповядват мотивационни послания, но онези, които проповядват благовестието на Исус Христос. И аз благодаря на Бога, че Словото и всичко, което се случва в живота на брат Илия Миланов и в неговото служение, Христос е неговото послание. Амен. Имаме нужда от такива духовни бащи да идват и да ни служат. И Словото Божие казва: почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да се удължат дните ти на живота. Но това не е само в физически аспект. Аз вярвам, че това се отнася и в духовния свят. Ние трябва да почитаме нашите духовни бащи и майки, хората, които са служили и все още служат на Бога преди нас. Ако искаме Бог да благославя нашите служения и служението ни да се удължи на земята. Амин. Благодарим на Бога за това, че
отвори врата. Отново брат Илия Миланов и него екип да ни гостува. Всъщност оговорката ни беше за април месец. Той да ни гостува. Но аз от изневиделица влязох в болница. И всичко се отложи, но наистина ценя нашето взаимоотношение и това, че всяка година те идват, за да ни служат и се надявам това да е хубава традиция. И до година сте добре дошли и по-до година Господ да ви дари с дълъг живот, с дългоденствие, с божествена протекция, за да ходите и да разпространявате и да разширявате Божието царство. Добре, брат Илия е тук с нас, както ви казах, с екипа за благовестие, също неговата съпруга е там отзад. И съпругата на брат Валю. А твоята съпруга Ванка? Няма. Малка болна. Добре, ще се молим за нея. Амен. Добре. Нека да го приветстваме. Брат Илия, заповядай. И това, което Господ е вложил в сърцето ти, ние сме готови да го чуем. И нека Исус да бъде издигнат. Заповядай, голяма радост и привилегия да бъде с нас тази сутрин. Слава да бъде нашият Господ, скъпи брати и сестри, скъпи приятели. Мир и благодат в умножена мяра на всеки, който с богобоязан и страхопочитание е прекрачал прагът на молитвения дом. Защото страхът от Господа е началото на всяка една мъдрост. И ние много добре разбираме, че нашият Господ е между нас. Сила, благочестие, милост и дълготърпение. Един велик Бог, който е обещал да ни пази с пълна сила, според Неговото славно си могъщество, за да издържиме и дълготърпиме всичко с радост. Приветстваме царът на царете с добре дошъл в молитвения дом. Дошъл да нагледа своите си, за да се изпълнят думите писани в писанието. Моите си мене слушат. Няма то по-добро място в Добрич по лицето на цялата земя от молитвения дом, осветен от благодатното присъствие на всемогъщият Бог. Това е един духовен институт, в който ние съзряваме, за да не бъдем като дечица завличени от всяка вятър на лъжеученията, а стигнем ръста, пълнотата и силата на Христовото благообразие в нашия християнски живот. 31 година служение като благовестители. И аз благодаря на Бога, защото това са най-прекрасните години, които аз прекарах на тази земя. Прекрасни са нозете, защото не водят по една благодатна и свята пътека, трасирана с пресвятата кръв на Голгота. Думи благодатни, думи святи. Тръгнете и проповядвайте благовестието по лицето на цялата земя. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Имаше един подобен такъва неделен ден. Тържество и радост. Няма го живеят между мъртвите. Защо го търсите? Той възкръсна. Думите на ангела Господен се разнасят по лицето на цялата земя. Расте Царството Божие. Приближава святото Господне явление. Скоро ще се сбъднат думите на Моисея. Утре Господ ще покаже своите си. Между тях ще си, скъпи приятелю, познаваш ли Исус от Назарет? Опита ли си от Неговото милосърдие? Разбираш ли думите, понеже аз живея? И вие ще живеете. Знаете ли, години назад бяхме на остров Сахалин.
Това е една от най-източните точки на планетата Земя. И когато влязахме в молитвения дом, часовника показваше 2:00 в полунощ българско време. Когато българите спят най-дълбокия си сладък сън, църквата на остров Сахалин се моли за светиите по лицето на цялата земя. Така устроил Бог нещата, че от изток на запад да може да се издига гласът на правдата и истината. Един Бог, една вяра и едно кръщение. Една свята църква Христова, за която небето пее: хубава си, любезна моя, хубава си, очите под булото са като гълъбицата. Скъпи брати и сестри, времената са последни, но това не трябва да предизвика някакъв страх в нас. Това са времена на благословение. Това са времена на една последна битка срещу врага. Това е един последен финален спринт. Запрещаме тази лента и нашият Господ да ни обяви за повече от победители. Нека Бог да ни благославя. Редно е с богобоязан и страхопочитание да отворим отново страници на Святата книга Библия. Много от хората от света недоумяват, защо така упорито ние, евангелски християни, четем, четем и пак четем. Ами, имаше една особена тревога в сърцето на нашия Господ. Тази тревога се предава в днешния ден, като се върне човешкия син на земята. Ще намери ли вяра между човеците? Аз ще кажа, да, добре ще има тази вяра, Господи. Този молитвен дом, сърцата на моите братя, които си положил трон на величие, честота, сила и смирение, нека Бог да ни благославя. Причината да отворим Словото Божие е простичка. Без вяра нито едно човешко същество не може да стане угодно пред живия Бог. Онази вяра, която произхожда от слушане, а слушането от Христовото Слово. И така ще отворим страница на Святата книга Библия и за кратко ще спрем нашия коментар върху посланието на апостол Павел към коринтяните. Много е интересно, че аз проповядам цели 31 година. И когато се обърна назад във времето, забелязвам, че над 70-80% от моите проповеди са построени върху посланията на апостол Павел. И още толкова с години на нея Господ няма как да се изчерпат, защото ние знаем, че цялото Слово Божие е боговдъхновено и заслужава пълно приемане. Думи на безкрайната Божия любов, думи на тайнствената божествена премъдрост, разкрити пред нас чрез помазанието на Святият Божий Дух, който единствено и само може да научи човек на истината, нека Бог да ни благославя. Ще прочетем стихове, които са записани във втората глава на посланието, от 4 стих надолу. Първо съборно послание на апостол Павел към коринтяните, втората глава, от 4 стих надолу. И говоренето ми, и проповядването ми не ставах с убедителните думи на мъдростта, а с доказателство от дух и сила, за да бъде вярването основано не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Обаче, ние получаваме мъдрост между съвършенните, ала не мъдрост от този век, нито от властници на този век, които преминават, а получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога преди вековете, за да ни докарва слава. Никой от властниците този век не е познал, защото ако я бяха познали, не биха разпнали Господа на славата. А според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло, и на човешко сърце не е идвало,
Всичко това е приготвил Бог за тези, които го обичат. А на нас Бог откри това чрез Духа, понеже Духът издирва всичко, даже и Божиите дълбочини. Защото кой човек знае какво има у човека, освен Духът на човека, който е в него? Така и никой не знае какво има у Бога, освен Божия Дух. А ние получаваме не Духа на света, а Духа, който е от Бога. За да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари, което възвестяваме не с думи научени от човешката мъдрост, а с думи научени от Духа, като поясняваме духовните неща на духовни човеци. Амин. Скъпи брати и сестри, думите на това писание ни връщат 57 година след Рождество Христово. Писано в град Ефес, адресирано до църквата в град Коринт. Това е един от трите големи града на Римската империя, който по никакъв начин не отстъпва по благочестие и богатство на Рим и Александрия. Разположен в Коринтският провлак на Егейско и Ниско море, а там, където има пристанища, няма какво да се убеждаваме, там хората са богати. Този град се е славил с богатството си, елитността си и високата си култура. Центъра на град Коринт е бил построен огромен амфитеатър, който е събирал множество от повече от 30 000 човек. Епикур и Диоген са били любимите философи за слушателите и обичащи мъдра дума човеци от Коринт. Ако прибавим малко още в картината на историята, ще забележим, че на едно от най-големите възвешения Акрокоринт е бил издигнат един от големите храмове за поклонение на богинята на любовта Афродида или Венера, както ние знаем. И до ден днешен е останала пословичната дума «Живееш като коринтянин, богато, лековерно, развратно». Искам да ви кажа, че имах възможността години назад, 92-а година, да пътувам по стъпките на апостол Павел. Неапол или днешният Кавала, Филипи. Където за първи път 50-та година Павел проповядваше величието на живия Бог и първата жена европейка станала християнка, името ѝ беше Лидия. Имаше някоя си жена на име Лидия от град Тиатир, продавачка на моро и плотове. И какво се случи? И Господ отвори сърцето им. И тя внимаваше на Павловите думи. И аз вярвам, че днес ключът на Христовата любов ще отключи всяко едно човешко сърце, за да внимава на тези благодатни и святи думи, да попаднат на добра почва, възрастени от всемогъщата и свята ръка Христос. Нека Бог да ни благославя. Пътя не минаваше през Филипи, Тесалоники, Атина, Коринт. От величието на Коринт не останало почти нищо. Руини и малко граче. Но бях силно впечатлен, че не се гаси това, що не гасне. Огънът, запален в сърцата на християните преди 2000 години, гореше в сърцата на коринтяните. И аз имах възможността да видя презвитер Павел, който проповядваше великото и благодатно слово преди 2000 години, със същата значимост и сила и в днешния ден на 21 век. Нека Бог да ни благославя. Това беше крайната отправна точка на нашето мисионерско пътуване, но щедростта над Бога винаги надскача ръста на нашето човешко очакване. Изненадващо получихме покана от една от крайните южни църкви на полуостров Пелопонес, град Пиргус. Дъжда не преследваше близо 400 км до града.
Зад гърба ни оставаха големите пишни църкви. Когато влязахме в тази малка църква, която в никакъв случай не беше по-голяма от вашата, в случая цялата църква се изправи на крака и с наша голяма радост и прибави изумление. Те започнаха да пеят на нашия прекрасен български език: аз искам да нося благата вест. Колко ли труд е коствало на братята и сестрите от Гърция да научат български език. Но това е любов в действие, която не беше показана точно в тази малка църква. Когато това помазано и изпълнено с присъствието на Божия Дух събрание приключи, към мене се приближи една много възрастна сестра във вярата, погледна ме и каза: брат Илия Миланов, ако смяташ, че това видение е дадено от Бога, разказвай го в България. И аз не го разказвам само в България, им по лицето на цялата земя, защото това видение, което им дадено през 1986 година, е факт и реалност в днешния ден в България. Сестрата каза, че Святият Божий Дух през 1986 година е издиган от нашата земя България. Докато ми стигаше погледа, аз виждах една безрадостна и тъжна картина. Цялата българска земя беше обрасла с бурени и тръни. И тогава сестрата казва: Господи, нема тази българска земя ражда само бурени и тръни? И тогава видях картината на ново промяната. Вместо бурени и тръни, бързо израстващи розови храсти, ароматни рози, които усеиваха атмосферата с благовоние. Тогава чух гласът на Бога: ето, аз избрах тази земя и този народ за моето благословение и спасение. И тогава казах, видях сестрата как тези рози се разпръснаха във всички континенти на планетата Земя. Част от тези рози видях сега и на екрана. Турция, Близкия изток, Източна Африка, Филипините. Знаете ли, че по времето на Златния век България изпраща повече от 22 000 мисионери на изток и на запад. Бог е благословил отново България. И аз вярвам в едно духовно възраждане на нацията. В един духовен, а защо да не прибавам и материален просперитет за този народ, когато Бог е избрал, за да му показва милост. Нека Бог да ни благославя. И говоренето ми, и проповядването ми не става с удивителното думи на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. Представец, апостол Павел носеше мъдростта на Гамалиелската школа. Със сигурност той е бил много по-красноречив и от Епикур и Диоген. А ключът на този град на мъдростта обикновено се превзима с мъдрост. Но нека да кажем, че Господнето глупово е по-мъдро от най-човешкото мъдро изговорено слово. Колко прекрасно е казал Святия Божий Дух: а вие имате ум Христов. Съвъзкресение, обновени в духа, преселени в царството на възлюбеният Божий Син. Обичам тези думи, защото те са факт и реалност. Днеска много от християните живеят в една голяма обърканост. Учение след учение, някои ги сърбят ушите за някакви новинки. Но аз се моля, предайте слух на старото и истинно Евангелие, на което е казано амин. И никой не може да прибави или извади от всичко това. Предайте слух на тези благодатни думи, написани със заветната кръв на Христовото помирение,
подпечатане всемогъщият печат на Святият Божий Дух. И говоренето ми, и проповядването ми не ставах с обителните думи на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. Няма да забравя момента, когато за пръв път проповядах това Слово Божие 1992 година. Бяхме поканени за първи път от Баптистка църква в Сандански. Имаше големи спорове в Духовния съвет и висшата администрация на Баптистката църква срещу брат Илия Миланов и екипа. И ще чудя, Библия ли ще ми нещо друго? Там е казано, царството разделено на две непременно ще пропадне. Няма баптисти, няма методисти, няма Божия църква, 50 на и други църкви. Братята се събраваха в Антиохия и обявиха себе си християни. Христовата църква е неразделна част от главата на вечността. Христос. Там, където е главата, там е и тялото. Сън в розовия надявал, че църквата Христова се е разделила. Църквата Христова никога не се е разделила. Духовните камъни, ожеотворени от Божия дух, са градени на твърда основа. Непоклатимата. Крегълният камък, когато безумните зидари на този свят отхвърлиха, той стана глава на ъгъла. Скъпи брати и сестри, чувствах се много дискомфортно в Баптистката църква. Брат Митко Подгорски е казал, вие каквото и да спорите и да говорите, аз ще поканя брат Илия Миланов и ще си държа оттам нататък последствията за неговото идване. Аз лично проучих и намерих случая за едно сляпо родено дете, което след молитвите на брат Илия е напълно възстановено. Никой не е авторизирал и не е възможно, брат Илия, да отваря очи. Очите ги отваря онзи, който ги е създал, нашият Господ Исус Христос. Защото не зависи от този, който се моли, а от този, който дава. А за 31 година аз съм разбрал, че този, който дава, винаги дава повече, отколкото ние може да очакваме. Нека Бог да ни благославя. Бях много смутен, когато влязах в тази баптистка църква, малко необичайна атмосфера. И се чурих точно какво да проповядвам. Молях се дълбоко в сърцето си, Господи, каква е темата, която трябва да кажа на моите брати и сестри. И тогава чух 1 Коринтяни, 2 глава, от 4 стих надолу. Тогава дори не знаех точно какво е записано в Словото Божие. И преди да бъда поканен на амвона, реших да видя какво пише. И говоренето ми, и проповядването ми, не ставах с добителното ми на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. И сега казах, Господи, точно това трябва да проповядам. Сега ще кажете, един горд пятидесетник дойде да наполучава за духа и силата. Но когато човек говори с любов, дори и камъните могат да станат Аврамови чада. Доктрините се разрушават, защото всичко тук ще премине, но няма да премине едно. И тъй остават тези трети – вяра, надежда и любов. Но най-голямата от тях е любовта. Качих се на амвона и проповядвах. Залата беше застинала в пълна тишина. По едно време по средата скочи една сестра и извика, братя от Сливен, виждам си ангели изпратени от небето и от Бога. Разкажете ни как се срещнахте с този Бог. Баптистката искаше да разбере как сме се срещнали. Направиха изварено събрание, в което пожелаха да чуят нашите свидетелства как сме кръстени в Святият Божий. Сега бих казал, че това е една от най-мисионерските църкви, там в Сандански. На 26 църкви създадах само от мисионерстването на местните мисионери в региона, който е труден. Спомням си един такъв фрагмент. Когато бяхме в Сандански,
Един турчин на име Мохамед, чието съпруга е на смъртно легло, един ден вижда съседа си, който от детство с патерици, абсолютно здрав. Казва: комшо, какво се случва с теб? Големи чудеса стават в баптистската църква. Чух, тайно отидах и ме виждаш сега здрав. Мохамед, който е бил ортодоксален мюсюлманин, дълго се е борил с мисълта как да наруши традиции и обичаи. Но накрая любовта към жена му го принуди да дойде в нашето събрание. Беше пак неделя, имаше такава камера, която заснимаше събранието, и аз видях как се отваря вратата на молитвения дом и четирма здравеняга носеха тази умираща жена в ръцете си. Когато свърши молитвата, тази жена хукна буквално от края на молитвения дом и бягаше към амвона. Тя тържествено се хваща за главата, учудено гледаше, бягаше, седна на мраморницата пала, ставаше, бягаше. И това не би имало никакъв смисъл като свидетелство, ако няма продължение. Защото какво те ползва, ако спечелиш целия свят? Какво те ползва, ако бъдеш изцелен от всички болести, ако погубиш безсмъртна си човешка душа? Така че аз вече 31 година никога не съм залагал на самото чудо. Българите имат една много добра поговорка: всяко чудо за 3 дни. Чуват хората, виждат всяко, избледнява от съзнателното всичко това знание. Но вярата в Бога е дар Божий. Вечният живот е приоритета и правото на човешкото издинване като стандарт номер едно. Нека Бог да ни благославя. Години по-късно пак бяхме в Сандански, но времената коренно се бяха променили. Брат Митко каза: опасно е да влезем в квартала. Дошли са хора от арабския свят, завършили техните библейски училища и угрозяват нашите християни от турски происход, които са приели Исус за личен спасител. Страшно е, брат Илия Миланов, но трябва да отидем. Когато се качих на сцената, която беше изработена, веднага ги забелязах тези хора, които се открояваха специфичните муджахидини. Братта свидетели, че никога така с ревност и много любов не съм проповядал за лъжи ученията, които сграбчат сърцето на човека и говорят беззаконие и човешко безнадеждие. И тогава забелязах яростта на тези шестима младежи. Те тръгнаха със всичка сила към мен и аз се казах: това ми е сигурно последната проповед. Там нямаше никаква охрана, никаква полиция и те бягаха буквално разгневени към мен, стигайки полосата на шестия метър от мен. Изведнъж те се стъписаха, изпищяха и се върнаха обратно назад. Аз не намерах причина защо тия здравеняги се връщат оплашено назад. След малко пак направиха кураж пети, втори, шести път и точно на тази полоса те изплашени и объркани се връщаха назад. Когато говорим, че от едната ни страна ще падат хиляди, а от другата десетки хиляди, това не е само да го кажем като наизъстено слово и буква, а като реалност, която обкръжава нашия християнски живот. Защото който загуби живота за Христос, непременно ще го намери. Това е истината. Когато приключи цялото събрание, брат Митко вика: брат Илия, атмосферата е много нажежена. Без излишна храброст, братко. Това е, вика, врата отзад гърба ти на християнска къща, отваряме долу те чака кола и към града. Викам: брат Митко, ти сериозно ли говориш? След тази проповед няма на къде да бягам. Длъжен съм да сляза между народа. Беше вече много напреднало времето, тъмно, и като слязахме за народа, тия шестима човека ме обкръжиха. По-късно разбрах, че то като 360 волтова дъга ги е удрала и те оплашено са отстъпвали назад.
Един ме погледна с огромния се раз, наведе се над мен и за мое голямо очудване започна да говоря на киренейски език. Моята съпруга, това е киренейско наречие, арабско, е тука. И точно в град Бейда там са построени всичките тези екстремални училища на така наречени муджахедини и други хора. И той ми заговори на киренейски език. Ентафил Мухалкабир. Ти вика, имаш изключително голям ум. Аз му викам, ля. Анам афиш Мухалкабир. Мухалкабир фи сами си халах огвар. Аз нямам големи ум. Големият ум принадлежи на моят Господ, всемогъщият Христос. Ей, каза човече, някого се молил за моята леля, която изцеря. И ако твоя Господ изцери и мене, ще се замисля над моето състояние. Аз бързах да се помоля, роден се отказал този човек. Турците винаги са склонни да кажат Елала Машалах. Когато намерят силният, те завинаги остават при него. А негото благодатно и предвечно име е Иса Месих, Исус Спасител, Христос Помазаник, Бог пролял святата кръв и за прекрасния турски народ. Тази туркиня и целият род повярваха в Господа. Тази туркиня стана една жена, която раздаваше щедро на нямащите и говореше великото и свято Евангелие на Христа. Защо? Защото и говоренето ми, и проповядването ми не ставах с обителното име на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. Само няколко седмица назад бяхме в Велики Преслав. Аз със сигурност съм го разказвал тук и по телевизията, но колкото го разказвам, то носи от силата си като свидетелство. Това е млада туркиня, аз казвам, ние мъжете и майката никога няма да я разберем. Чието дете се ражда така олигофрен, безпаметно, обездвижено, само клати главичката си, стича се лигите по брадата на това дете. И какво се случва? Майката чува, че в Германия е имало някаква надежда за някакво лечение. Продава градски и селски имот, парите стигат за около месец в Германия, резултатите нулеви. Когато в отчаянието се връща във Велики Преслав тази жена, нейният съседки казва, че брат или екипа му в момента са в Шумен и на централния стадион ще има събрание. Ако някой от вас е присъствал на това събрание, знаете, че стадиона беше припълнен. За лято множество и тревната площ на 20 000 човек. Сцената беше изградена в централната част на стадиона. И от височината аз виждах тази млада жена, която държеше това 5-6 годишно момче и с целата на всичко се мъчи да проби път, за да достигне до нас. Когато се доближи буквално на крачка от нас, нашите погледи се срещнаха. Видях как тя гледа с някаква надежда. Но видях как това дете, когато свърши молитвата, първото нещо, което направих като реакция да погледна към майката и детето. Тя продължаваше да ме гледа, аз гледах към детето. Знаете, един ненормален човек има един, рее се в нищото поглед. И изведнъж очите на това дете просветляха. Детето му придоби нормални размери, усмихна се, погледна нагоре, а майката продължаваше да гледа към мен. И в този момент за голямо смайване. Това дете, което никога не е говорило, каза на прекрасния турски език Ана, майко. Скъпи брати и сестри, и говоренето ми, и проповядването ми, не ставах с обителното ми на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. Брати ли, може да ви говори много красиво, но какво ви полза, ако Христос не е между нас, ако не разберем колко драгоценна и свята е кръвта на Голгота, колко голяма сила има в раните Христови, чието рани си изцеряваме и в днешния ден. Помолях тази жена да ми го подаде и аз
го издигнах пред това огромно множество и хората запяха алилуя. Имаше 6 видеокамери, които заснеха триумфа на Божията слава от чужбина, заснимаха тия събрания. Години по-късно беше празникът Рамазан Байрам и предстоящия Кош Байрам и ние трябваше да пътуваме за Велики Преслав. Братта от църквата ме увещаваха, че не е време да пътуваме. Представете си, точно на Велики ден се отваря вратата и ходжите идват тук да ме убеждават, сме объркани. Нещо такова се случва и ние, християни, да отиваме да ги убеждаваме, са объркани. И братта казваха, абе, да отминат празнични тогава, брат Илия Миланов, не е време сега. А, викам, така ли? Мислят, като не е време, ще отидем да проповядвам без време. Така пише в Словото Божие. Проповядай Словото Божие с време и без време. Без време ще кажем истината на тези хора. Когато отидахме във Велики Преслав, това беше един ден преди да завърши Рамазан Байрана и почне Кош Байрама. Живял съм 10 години в мюсюлманска държава, много добре знам и обичаи традиции, по-добре от така наречените мюсюлмани в България. Това е един велик празник за тях. Целият площад беше почернал от народ. Турците бяха дошли на финала на Рамазан Байрам на нашето християнско събрание. Една жена излезе от множеството. До нея така вървеше едно добре сложено около 11 годишно момче. И аз се извинявам, че съм много слаб физиономист. Ако някой не ви познае, да не мисля, че брат или ви е отминал от гордост, чувство и просто не ви е познал. Познали ли брат или? Викам, съжалявам, жено, не мога да се сетя. Ме това съм аз и майката на това дете в Шумен, което ти издигна. Една голяма радост ме взе, аз как да го издигнах, но то много здраво момче, едва го отлепих от земята и пак го пуснах на земята. Сега, когато отидахме, научихме, че целият род е приел Исус за личен спасител. Това момче е завършил с отличие, живее в Германия и са големи свидетелства, че това, което не е възможно на амчевиците, е възможно за благия Бог. Нека Бог да ни благославя. На хората не им трябва много теология, скъпи брати и сестри. На хората не трябва да обясняваме правообраза на Христос. Те искат да видят образа. Искат да видят силата. Искат да видят благочестието и милостта на живия Бог. Но аз още седя на първия стих. Може и с него да остана, но все пак нека да каже още нещо. За да бъде вярването основано не на човешката мъдрост, а на Божията сила. Скъпи брати и сестри, ние сме длъжни да разберем, че думите Божии са писани за теб и за мен. Христос каза, делата, които аз върша, и вие ще ги вършите. Дори и по-големи от моите, защото аз отивам при Отца. Църквата Христова е облечена с власт и сила. Трябва хората да виждат достоинство и значимост в нас. Трябва, когато ни погледнат, да ни видят като духовни аристократи. Облечени в царственият знак Весоне Морово, са възкресени, обявени като деца на живият Бог. За голямо съжаление, често приличаме на замъждивял фитил. Често приличаме на обесолена сол. Вайкаме се като езичниците. Плашим се като езичниците. Еми тогава, на какво да се надява в крайна сметка хората? Спомням си, бяхме в град Каварна. Сестра Бинка Йолова. Почти вече хората се е забравили. Нарочно питам, яй тук да попитам, колко сте чували и знаете за сестра Бинка Йолова да се издигнат ръцете. Е, тук е добре, слава на Господа, пак се издигнаха 10 ръце. В някои църкви дори една трудно втора се издига. А когато питам колко си чували за Ванга, гора от ръце. Тук няма да, какво да питам, защото на 100% всички се издигнат ръка.
Значи за тази велика Божия служителка дори и църквата е в мълчание и незнание, а за тази сатанистка оракулка цялата църква знае. Значи света е по-енергичен от нас. Света разпространява неговата версия за истината, а ние мълчим. Това е престъпление и безобразие, скъпи брати и сестри. Да спреш по време на жетва е безумие да женеш. Аз съм разказвал за моя дядо Илия. Ами той много обичаше земята. И аз не го разбирах. Той вземе така една шепа пръс и я сърцезава, като че злато държи в ръката си. И като се радва, като едно дете мирише нещо, какво прави дядо, не го разбирам. Имаше една голяма нива. Всичко, що баба имаше като злато, той го направи на нивя. И там той обичаше да я засажда със зърно. Айде, Илия, ставай, жетва е! Ставах аз като малък. Баба пълнеше пръстената стомна със студена кланденчева вода, по хлопачето малко сирене и хляб и на жетвата. Моя дядо беше здравеняга мъж. И когато започваше да жени, той не спираше. Той женеше, женеше и женеше. По едно време махаше към баба Станка, тя му носи водата от пи и женеше, женеше и женеше. По едно време аз го видях да отива към синора и казах, защо отива към синора, дядо ми? Той отиде и взе този устен, купраля още наречен, по-селски, затвори едното око и се прицели към слънцето. И не знам какво проше моя дядо, ма след малко ми каза, ей, Илия, само една купраля време и слънцето ще залезе. И той бързаше да жене. Скъпи брати и сестри, само една купраля време и вратата на Божията благодат скоро ще се заключи. А ние не хаем. Жътвата е богата. Натегната от житен клас, жетата са побелели. Каква безработница, какъв ковид, какви новини на света слушаме? Молете се на господарят на жетвата да прати работници. И аз се моля на господаря на жетвата да употреби мощно в този добържански край. Един край, който храни с физическо зърно България, да храни с духовно зърно цялата земя. Нека Бог да ни благославя. Малко преди да заминем за Каварна, беше Бинка Йолова. Тя ми се обади, че нейния екип е бил замерен с камъни и абсолютно не са ги допуснали да проповядват Каварна. Ами дебелата рокжица, ами сатанистите, които схваляват Бога, трябва да кажа, че едно от най-окултните места в България е точно град Каварна. Нямам време да разказвам, аз не обичам да разказвам да демоничния свят. Свят. Макар, че Бог ме е варил от това тяло, и аз съм го видял. Мога да напиша толкова много томови, толкова голям интерес, но аз няма да го напиша. Защото Бог ме е изпратил да проповядвам благоприятната лятна Господня милост. Удълженото лято на Божието милосърдие, всемогъщият кръст, разпятието, викът на помирението между небето и земята. Отче, прости им, те не знаят какво вършат. Страбин Койло каза, но Бог вас да употреби, брат Илия Миланов. Когато отидахме, тя малка църква, няколко около 15-ти на човека, пастера, млад човек, брат Илия вика, съжаляваме, но не е време сега за евангелизация. 15-ти на човека в един дом ще се съберем. Викам, какво? Как не е време за евангелизация? Какви са, викам, тия хора, които се стичат към площада? Ми точно това е причина. Това са хора, които правят подписка против вас за утрешната евангелизация.
митинг, народ. Викам, братко, води ме при кмета. Ба вика, как ще води при кмета? Той е в основата на цялата инициатива. Еми викам, ами точно трябва да му отидем. Когато влязах при кмета, сложил маската на сълза и смях. Усмихва ми се, а вътрешно ме ненавижда. Добре дошъл, брат Илия, в каварна, но си сбъркал адрес. Ще отидеш във Варна при владиката и като ти даде разрешение, утре ще има евангелизация. Образно каза, пращаме в гората мечка да ме изяде. Викам, господин кмете, никаква грешка брат Илия не е допуснал. Аз се намирам на вярното място и това е кметския кабинет и това си ти. Сега ще кажа нещо, ти както искаш реагирай. Един ден кръвта на тези хора, които вие манипулирате по най-жесток и безобразен начин, ще бъде изискана лично от теб. Защото моя Бог ти е положил за градоначалник да бди за доброто на тези хора, а вие ги манипулирате. Кмета, можеш със властта си да вдигне телефона, един духовен луд дошел тука. Да, ама знаете ли какво направи? Падна като мъртъв в отела си. Ние сме посланици на най-силния, скъпи брати и сестри. Ние носим сила, която не може да бъде победена от този свят. Защото този, който е в нас, е по-силен от този, който е в света. И знаеш ли, каза, наистина правя грешка. Ей, сега, вика, ще ти дам радиото, най-добрата журналистка, говори, и ако обидиш моите съграждани, обещавам най-голямата зала безплатно 3 дена за ваша евангелизация. Е, отидах, както казват старите хора, от 9 дола вода им карам, дано да дойдат при живите води на Господа, и знаете ли какво се случи? Нито един от каварна ли е, не дойде в нашето събрание. Когато влязах в залата, ами те 15 на човека всеки седнал като че ли COVID епидемия тогава, нямаше 90 години. Един е тук, другия е натам, поне да бяха събрали да ме погледна с един обнадежаващ поглед, да набера кураж да проповядвам. И се казах, ей, толкова много говорех, нулев резултат. Ще проповядвам как да и ще търсим попроще на друго място да евангелизираме. От тогава нататък, ако бях влязал в молитвения дом, и нямаше нито един, и нито един да не беше дошъл, аз пак щях да проповядам. С още по-голяма дързост. Защото знам, че и камъните могат да чуят Божието Слово. И от камъните Бог може да направи Аврамови чада. И докато така бях изпаднал в едно униние, а знаете ли, има нещо, което е разказано, че дявола след победата на кръста каза, Господи, ти победи. И аз се обещавам, че повече няма да провокирам твоите християни да вършат тежки грехове. Дай ми само право да вкарам в сърцата им апатия. Нещо такова е много страшно. Нито топъл, нито студен. Точно така апатия ми успя дявола да ме излъжи. Нямало хора. И тогава чух властния, но същевременно и нежен глас на Святия Божий Дух. Илия, погледни в залата. Сега ще дам очите на Христос, за да видиш какво Той вижда. Вярвайте, моите очи се разшириха на 4, но каквото и да гледа, същата картина. Униния 15, разхвърляне в тъмнината, полутъмната зала. Но ние, рибари, сме упорити хора. Брат Иван ще ти каже, на скалата хвърлям там, кълве не кълве, от 7 до 7 гледам плувката. Затова и Бог се извика пак рибаря на 21 век с търпение. Гледах до онзи момент, когато Бог ми даде очите на Христос. И знаете ли какво видях? Това, което виждаме днеска в тази зала, само че в по-голям мащаб. Видях 15 оживотворени скъпоценни камъка, градени в короната на Христовата вечност. 15 брати и сестри, които дори не разбираха цената, която е платена за тях.
Смятам, че това бяха едни от най-красивите ми вдъхновени проповеди, които съм проповядвал. Някакъв брат ги събрали и излезе в една малка книжка в нощта на Гецимания. Когато приключи това събрание, към мене се приближи млад човек. Каза брат Илия, с бъклица, хляб и сол в нас няма да те посрещнат. Но много се моля, баща ми е парализиран. Мозъчен инсулт, цялата му лява част е парализирана. Говор и в безмълвието си пахули Бога. Беше късно вечерта, влязахме. Аз го оприличих като пир по време на чума. Под голямата лузница, богата трапеза, всичко, що можете видят очите, сложено на масата. И когато се приближавахме с този млад човек, се изправя една жена и като картечен залня с мръсни думи. Смятам, че и каруцарите не владеят нейния език. Толкова обидни думи се изляха срещу мен. Нахалник, това е най-меката, оттам нататък цензура. А знаете ли, тя говориш, но ние сливнали ти вятъра ли на плаш. Ние сме свикнали на вятъра. Когато сдуха бората, тя е гаража помита и тирове обръща. Така че сливнали ти от бурята на човешката логика и гняв не се плашат. Тя говори, говори, говори. Е, викам, скъпа жена, приключи ли? Брат Илия не е нахалник. Любовта на този млад човек към баща му ме е накарала да дойда в този дом. С тебе приключах и няма какво повече да говоря. Бароне, казах аз, до кога си на тази инвалидна количка? А барона ме гледа с изкривена уста, по късите гащи, а жена му учителката културлица с голяма злоба. А идеолога, който развали живота на моя син да става евангелист. Тя ме гледаше. И понеже той не можа да ме отговори, аз се засилях срещу него, положих ръка и се помолях за него. И знаете ли какво стана? Нищо. Абсолютно нищо. Бурята се обърна на ураган. Аха, ти ли си този голям лечител, брат Илия? Няма ги поставените хора с инвалидните колички от Сливен, нали? Защо барона не стана? Говори, умножим нещата до там. Аз се слушах с голямо внимание. И в един момент си казал Господ и ти си казал: отгоре на безумица с безумие да не те счита безумен. И реших точно по този начин да им отговоря. Казах: ви нагоните, но ние няма да напуснем този дом. И на всичкото отгоре ще ви спеем една евангелска песен. Ле-ле-ле-ле-ле евангелска песен. Брат Живко дърна с китарата и ние запяхме. Изведнъж парализираният барон скочи от инвалидната количка, засили се на някъде и бяга в тъмнината на двора. Представите си, жена му изтърва бутилката с алкохол в подполието, у нея се изтърва пак цигарата и аз тържествувах. Барона се появи в светлата част на двора и направи така на сакатия си бивш лев крак. Той направи пирует и запя някаква весела песен. На другия ден залата беше препълнена от народ. В невъзможност хората да влязат. Абе, викам, бароне, де ги намери толкова куци и сакати в този регион, бе. И в духовната и физическата сфера. Там имаше един капитан на рибарски кораб, Призо Турчан, около 40 годишен, повече от 10 години парализиран. Знаете ли какво стана на другия ден? Ризоплоши крол в централния плаж на град Каварна. Скъпи брати и сестри, когато застава с дразновение пред престола на Божията благодат, когато се опълчва с много любов против лъжите на този свят, това Господ променя ситуация, карва страх в сърцата на хората, за да види, че сме един непревзимаем свят град, постава като светлина и милост към погиващия свят. Нека Бог да ни благославя. В Америка пък други проблеми. Брат Илия е нямал диплома и не ме пуска да проповядвам. Ами сега.
брата, който не води, брат Илия. Май на всичкото отгоре казали, няма ли приготвена проповед? Питат ме за темата, аз нямам тема. Аз казвам, когато един проповедник дойде в вашата църква с приготвена тема, той е фалшив проповедник. Аз умирам, той ми дава бусколизин. Абе, човече, скалпела, аз умирам, всичко пиротонита, всичко приключва. Какъв бусколизин? Това е приготвената проповед. Брата ме извика на страни, вика, брат Илия, много се моля, поне темата, каже, няма да те пуснат тези хора. А викам, така ли? Ами добре, ще кажа темата. Любовта на Господа Исуса Христа към погиващия свят. Ха, каква хубава тема, виждате ли? Иначе нямаше да ме пусна да проповядвам. Когато приключихме цялото служение, пастир се качи на авона, дълго мълча, погледна към църквата и каза, скъпи брати и сестри, не знам какъв ще е вашия коментар, но вярвам, че повторите моите думи, че служението на тия българи Бог ни прегърна в святата си божествена любяща преградка. Не ни трябва дипломи, а ни трябва агапе любов, дразновение, защото без любов и дразновение Царството Божие няма да наближи, скъпи брати и сестри. И аз се моля, отвърнете очите си от този лукав свят и погледнете на Божия призив, погледнете на Божията сила, запалете с благодата на Божието милосърдие нещо много важно, куплеш към по-големите дарби. Тия времена ще са такива. Но аз знам, че ние сме повече от победители. И на всичкото отгоре някои редактират Словото Божие, но аз благодаря на Бога, че ще ви прочита от оригиналния текст. Я да чуем как звучи редакцията, да го оставя на редакторите. Обаче ние получаваме мъдрост между съвършенните. Сега в новите редакции се е махнали тая дума. Явно казват, а, няма такава работа, няма съвършение. Така ли, че моите очи виждат десетки съвършени във ваше лице? Сигурно веднага ще го спорите. Ще кажа, брали, как видя ти с твоите очи нашето съвършенство? Ами защото имам духовни очи и духовен ум. Библията казва, роденото от Бога не съгрешава. 31 годишна Илия и да иска не може да съгреши, защото е духовен човек, съвъзкресен от пълнотата и силата на всемогъщият Божий дух. Искам да ви кажа, че Божия дух никога не ражда недоносчета. Той ражда истински плод. Християни, придобити за милост, род избран, царско свещенство. Люди, които Бог придоби, да им показва милост. Е, сега тук идва вече спора. И затова много от църквите се разделили доктринално. И не казват, че християнина може да се загуби спасение, други не може да се загуби, и хората са объркани. Аз ще ви кажа, има една доктрина, която аз абсолютно не одобрявам. Веднъж спасен, завинаги спасен, аз съм против тая доктрина. Всеки ден трябва да ви кажа, че Господ спасява близо 8 милиардно население. Ма те не са завинаги спасени. Уверявам ви. Ма как го спасява? Ми давам правото да лишат кислорода, той е негов, не е ли така? Той може да се го вземе и всичко приключва. Но моята доктрина не е доктрината на плата, а Библията. Веднъж новороден, завинаги спасен. Не може да умре новороденото. Не може да ни се бунтуваме против този Божий дух, който е казал, роденото от Бога не съгрешава. И тогава какви доктрини ми приказваш ти? Ами той ми вика, ще правя каквото си искам тогава, така ли викам? Ами ти не си новороден, скъпи приятелю. Роденото от Бога не съгрешава, доброто дърво дава добър плод, казва Библията. И аз им говоря за градините на моя дядо, прадядо, татко, че аз, градинар Илия Миланов. Ние сме родени в долината
на прасковите. А сърцето на долината на прасковите е моето село Червенако. 11 дегустатори на Олимпиадата устойностиха номер 1 и когато отворяха България, Сливенска област, село Червенако. Номер 1 Праскова. Прадядо ми Милан живя 103 години и посаждаше праскови. Е, и прасковата раждаше праскови. Дядо ми Илия живя 83 години и посаждаше праскови, прасковата раждаше праскови. Татко Милан живя 86 години и посаждаше праскови. Как се мислите, трън или раждаше, не праскови. Аз най-некадърния градинарен посадих 176 дървета. И гледах по най-некадърен начин, защото нямам време, той иска и грижа. И въпреки всичко, прасковата раждаше праскова. Скъпи брати и сестри, ободрете се. Роденото от Бога ражда добри плодове. Защото плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, себеобуздание. Против такива дела няма закон. Така че не доктрина е една жива истина, която да ви ободрява. Не да ви насърчава в някакви други позиции да правите каквото искате, а бъдете святи. Така както е свят и нашият небесен Отец. Но когато съгрешим, много от хората казват, аз не съм достоен, няма да ходя в молитвения дом, защото съгреших. Е, какво от той, че съгрешил? А какво казал Господ? Не ходи в молитвения дом ли? Такова нещо не пише. Дечица мой. И аз вярвам, че това е гласът не на Йоан, а гласът на моя небесен Отец. И той говори днеска в нашето събрание. Дечица мой. Това ви пише да не съгрешите. И какво? Но ако съгреши някой, имаме ходотай при Отца Иисуса Христа праведният. Той е умилостовение за нашите грехове. И не само за нашите, но и за греховете на целия свят. Така че съгрешим ли, набегом към молитвения дом. Да не мислите, че тояга е приготвил Бог за такива. Не, рубинен прасмантия, заклано огоено. Този мой син и дъщеря бяха изгубени и се намеряха, мъртви бяха и оживяха. Църквата Христова институция е на благоуспяване. Църквата Христова е померена с кръвта на Божият агнец. Църквата Христова трябва да знае нещо основно, за да се смирява. По благодат се спасение. И това е незаслужена Божия милост, за да не се прослави нито една човешка твар. Много ви моля, не изоставайте събиранията, скъпи брати и сестри. Посещавайте молитвения дом. Времената са страшни за тези, които се взират в тъмнина. Тъмнината, колкото и се взираш, освен страх да напълни сърцето си, нищо няма да разбереш. Бягай към молитвения дом, където е светлина, където са твоите брати и сестри, където е изворът на Божията благодат, непреходното и свято Слово Божие. Нека Бог да ни благославя. Сега бих като финал казали още нещо. Кой знае какво има у човека, освен духът, който е в него? Много ви моля сега да внимавате. Кой знае какво има у човека, освен духът, който е в него? Питат ме хората, бе, защо не го разбираме това Слово Божие? И ми викам, защото за вас е морзо азбука. За да го разберете това Слово Божие, трябва да научите духовната морзо азбука. Точка две терета. Нормалния няма, нама. За слуха и разбирането на оня, който го разбира. Безразборни букви. Когато отворях тая книга, нареках каква глупава книга, защото го нямаше морза. Нямаше го ефема на Господнята вълна. Зачувам великите и Божии тайни премъдрости, умъдрявани смиряно от всемогъщият Божий дух. И вижте какво е казал Божия дух. Кой знае какво е имал човек, освен духът, който е в човека. И ние ходим при уния хора, които не знаят какво има в тях, наречени психолози. Много ви моля, не ходете на психолози.
Аз съм за медицината. Е, моята съпруга вече около 45-6 години стаж паразитолог, но съм против психолозите. Защото психолог е моя брат Николай. Психолог е всеки един от вас, който е роден от Божия дух. Защото ние знаем какво има вътре в нас. Това е нашата безсмъртна душа. За която Библията казва, бездна, бездна призовава. Велико и страшно се му устраил Господи. Какви психолози тогава търсим? Какви психолози? От мъртвия да чакаш писмо, няма да се получи. Писмото е писано. Имаме безсмъртна душа. Тя е безценна. И когато една безсмъртна, безценна душа застава в покаяние пред живия Бог, целите небеса се радват. И аз искам да попитам, скъпи приятели, знаете ли какво има във вас? Познавате ли тази безценна душа, която Бог вдъхна, като част от себе си вдъхна Бог човека жизнено дихание и стана човека жива душа? Само твоята душа е по-безценна от целия материалосвят на всичко видимо, което заобикаля, виждат и не виждат нашите очи в макрокосмоса. Велико и страшно сме устроени. А сме излагани от този дявол. Аз викам на моите братя, така научени, учени, наречени криоценисти. Абе, братя, защо не закрилихте на $1 биологията на човека? Човешката биология, тялото ми струвало 99 цента. Така казват криоценистите. Малко химия там, вода, не знам какво си, малко желязо, поне $1 не струва. Ама треперим Чарли Боле, ого, там, слънчеви бани. А не мареем за тази безценна душа, която няма как да я сравниш. Милиарди по милиарди, нищо не струват пред твоята душа. Тя не се купува цената на този свят. Тя е длъжна да стане усмирение пред живия Бог. Когато чуеш благата ви за помирението между небето и земята, когато чуеш, че Бог е на това място и Небесният Отец ти е привлякал точно от цялото съгражданство добре, за да дойдеш на това място, аз те моля, не закоравявай сърцето си. Защото Бог веднъж говори на човешко сърце. Втори път говори на човешко сърце. И ако човек закорави сърцето си, Бог го отминава завинаги. Представи се, че сега за втори път Бог ти говори. Ако мислиш, че има трети път, жестоко се лъжиш. И аз те моля, скъпи приятели, който и да си ти, приеми поканата за вечността. Простичко е всичко това. Господ е казал, който призове Господнето име, той ще се спаси. И аз не те питам колко се редовам в молитвения дом. Не те питам колко години посещаваш молитвения дом, а те питам новороден ли си. Имаш ли го този отговор? Блажен си, но нямаш ли го? Побързай да го откриеш при нозете на Христос. Ето го биологически или ако доживея до 29 ноември, ще навърша 71 година по плът. Дай Боже да ги доживея. Но доживях до 1 юли и тази година чествах 31 година от рождението от Божия дух. За този духовен ли ви говоря, който има силата, благоволението и дързостта да служи на живия Бог. Нека Бог да ни благославя. Трябва да се родим от свише. Не се роди човек от вода и дух, не може да влезе в Царството Божие. Ще се роди ли духовният човек? Ще се върнете ли по вашите домове, за да може да кажете старото премина всичко ново е? За да разберете как в реалност се изпълняват Божиите обещания? Там, където поярва един, спаси той и целият му дом. И аз искам да се обърна към всички, които не са новородени. Ти го имаш отговор. Трябва да го сториш днешния ден. Не отлагай святата Господня ръка, протегната към теб с мир и благочестие. И аз искам да попитам колко от вас, които не сте новородени, желаете да се помолим Бог да прости греховете ни, да ни подари вечен живот, да ни се възкреси с Божия дух и запише имената ни в книгата на живота. Тези, които желаят, нека да издигнат ръката си пред Бога.
Нито една ръка ли не виждам днеска на това място? Всички да са новородени? Тогава ще попитам всеки един от вас, който е новороден, високо да се издигне ръката пред Бога. А всички издигат ръка. И слава да бъде на Бога, ама на небето ще му бъде тъжно. Защото когато един грешник се кая, целите небеса се радват. Но аз вярвам, че другия път няма да бъде така. Брат Валдемар Сърдачук е моя духовен баща. Брат Николай, ти сигурно го познаваш или си чувал за него. Той казваше, братя, знаете ли най-безценната основна функция на двете ръце? Всеки казва едно, второ или хилядно, а вика, не, не е това. С лявата ръка да хване съседа от ляво, с дясната хване съседа от дясно и да го дадеш в молитвения дом. Качвайки се по етажите, на четвъртия етаж, моя съсед, брат Илия, какво бе койчо? От четвъртия етаж нагоре всички сте буклуци. И гледа как ще реагирам. Визира, че сме все християни. Трябва да ви кажа, че от третия до първия станаха също буклуци. Скъпи брати и сестри, важно е да хвалим съседа от ляво и дясно и да го дойдем в молитвения дом от буклук да стане едно велико творение. Безценно в погледа на Божията грижа, милосърдие и святост. Нека Бог да ни благославя. И така, сега ще се молим, разбира се, и за болните хора. И аз вярвам да чуем още много свидетелства. Наскоро ми се обади един човек от Русе, Минчо се казвам, строителен предприемач, докъде стигнах, брат Илия, за тебе да чуя, вика от Съединените щати. Викам, добре, да, Минчо, какво чу, защото различни новини се чуват за брат Илия, някой отдавна са му погребали и смятат, че това не е брат Илия Миланов. Ами вика, моята племенница ми се обади. Тя вика, роди момченце на 4 години сега, в тежка форма на аутизъм. И е много добър адвокат, но всичко, което може да спечели, вика наляво, надясно, тя за това дете. И вие сте били в Флорида, викам, да, бяхме в Флорида, Жаксънвил. Точно там е дошла, бяхме в една лятна градина в залата. И знаете ли, в моя телефон е записът, аз може да го изпратя, след това и брат Николай да го видите тук на екрана, на майката от Жаксънвил. И това дете непосредствено след като напускат нашето събрание, няколко часа след това започва да говори, да задава разумни въпроси на майка си и татко си. И тие религиозни хора, които по някакъв начин се стремели да спазват православните закони и обичаи, сега учат библейско учение, покаяха се. А този Антони, Hello Bulgarian people! На българска телевизия поздрав! Невероятна история. И говоренето им, проповядването не ставах с обителното ми на човеката мъдрост, но с доказателство, дух и сила. Минчо дойде в Руса със съпругата си и целият им дом приеха Исус за личен спасител. 19-та година ми се обади една от Министерството на земеделието, която отговаря за така наречените къщи за гости. Брат Илия, че с вашите телевизионни предавания повярвах и много държа ти да ме кръстиш във вода. Е, вика, много добре, но на реката ще има изпит. Каквото и да има, аз държа ти да ме кръстиш, а пък ако издържа изпита, ще го издържа. Аз виждам, имам дръзновение, жената. Дойде тази млада жена и ние отиваме към река Тунжа, августски, летен, горещ ден, под дървото, сянката, фамилна двойка. Приближавам жената, а, брат Илия Миланов. Викам, да, да, аз съм, викам, ти ме позна. Викам, жена, от твоите очи надниче моя Господ, слънцето на правдата. И тя се усмихна и каза, бе, точно така, ама моя Николай не иска да вярва, каза. Николай забил глава надолу и така ме гледа. Викам, какво? Я вдигни поглед и да чуя, как се казваш? Николай. Николай ли? За първи път чувам човек си ми Николай да не вярва в Бога. Защо позориш това велико име, което Бог ти е подарил? Аз съм проповядал в църквата на Николай Чудотворец, който не е бил никакъв чудотворец, а един смирен със съд, святата Христова ръка.
От всички континенти на 6 декември се струпват николаевци, и аз проповядах тази църква в Демре, величието на всемогъщият Господ Исус Христос. И аз казах: Николай, Господ търси такива николаевци като тебе в 21 век, за да върши чудеса и знамения. И реших да му подаря книжката Четвъртия мъж. Затова я взех. Отварям книжката, абсолютно е така. Да, ама сега не отворех там. Трябва да го търся. Отварям и чета следното. Сега ще го намеря, за да видите какво прочетах на този човек. Трябва да го търся. Точно на това свидетелство падна в очите. Мили хора, искам да разкажа своя случай с моето дете. На 3-годишна възраст се разболя, вследствие на което оглушая не можеше да говори, глухо нямо. И аз го видях как този човек започна да трепере. Викам: ах, какво му става на този човек, Николай? И продължих да чета. 4 години говорихме на лекари, но нямаше никаква полза. Тя е писала и точната дата. На 13 декември 90-та година брат Илия положи ръка на детето ни в името на Исус и след няколко часа нашето дете започна да говори и детето прочува. И виж какво казва: благодаря за неговата милост. Това не би имало силата, ако нямаше и продължение. Теменушка Бушнакова, град Сливен, улица Караколю, номер 50. Николай се изправи разтреперан и каза: ама това е моята племеница. Ти ли си брат Илия Миланов? И се срути като мъртъв и изповяда Исус за личен спасител. Така че не вярвам да остане нито един Николай, който носи името, без да познае живия Бог. Нека Бог да ни благославя. Помолях го да дойде да види как кръщавам тази жена с такъв висок ранг от Министерството на земеделието, да покане и той един ден и той да влезе в водно кръщение. Скъпи брати и сестри, вярвам, че сега е време и за молитва. Нека с издигане на ръка да представим нужда на страдащи, близки, родственици, за хора, които ние желаем да се застъпим в тази молитва. Ще се молим и за дрешките. Виждате ли колко добро нещо е да познаваме истината за живия Бог? Ние се молим на дрешки и виждаме резултата от божествената намеса. Някои от хората питат: бе, защо на дрешки? Защото така е писал Бог. И аз смятах, че това е привилегия на апостол Павел и се казах: не, аз няма се моля на дрешки, но един ден дойде една жена, брат Илия, дъщеря ми умира в реанимацията, моли се. Казах: жено, съжалявам, но аз смятам, нямам основания да се моля, това е привилегия на апостол Павел. Така извика тази жена, аз бях на няколко месеца във вярата. Че буквално като нож прониза сърцето ми. Бе, ти не разбрали, дъщеря ми умира. Аз почувствах, че трябва да ги взема тия чорапки и да ги докосна до себе си. На другия ден, молитвения дом, вратата се отвори и майката въведе напълно изцеренци дъщеря, слава да бъде на живия Бог. Е, затова се молим на дрешки, а не на цветени води, фотографии, храна или нещо друго. Това, което е писано в Словото Божие, това и вършим. Така. Ами, да питам дали има болни хора, ще загубим още няколко секунди. Има, разбира се, всички се нуждаем от Божията намеса. Затова ще помоля всички да се изправим в Божието присъствие. Знак на смирение да положим дясна ръка на сърцето си, затворим очите си и заедно като един да се помолим с тази молитва за божествено изцерение. Нека да кажем така на глас. Отче наш, небесни наш Спасителю, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим, стори това изцерение, защото Ти толкова се възлюби света, че даде Своят народен Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото.
в което ти си казал. Там, където двама и повече хора са събрани в моето име. И аз съм там. И ние вярваме на Словото. И ние се оставим в Твоята божествена десница. И ние се оставим в Твоята благодатна воля. И те молим в името на Христа. Жой фарлова лова ривидейт. В името на Господа Исуса Христа извикваме творско чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора бъдат премахнати отстрани със силата и действият на Святия Дух. В името на Господа Исуса Христа. Ела, Святи Душа, нека Твоя огън падне. Ела, Святи Душа, нека Твоя огън падне. Ела, Святи Душа, нека Твоя огън падне. Също така те молим, Небесни Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени чрез издигане на ръка или чрез дрешка. Защото ние знаем, че за Тебе не съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя! Амин! Нека да кажем, благодарим Те за изцелението, Господи! И с радост да вземем местата, скъпи брати и сестри. Знаете ли, аз искам да ви кажа, че много от хората търсят сензацията. Нещо там да падне, да легне, да скочи, да извика. Ами, това не е цирк. Понякога Господ изцеряваш хората и казах, отиди и ни казвай, що ти стори Господ. Така пише в вашето слово и в моето, нали е така. Друг път, а ние бързаме да кажем нещо, хвърлял патерици, на други ден пак голия с патерицами. Това не е изцеление. Когато Господ ликува, Той не се шегува. Изцелението Господне е трайно и абсолютно достоверно доказано. Е тия книги, хората ги разсипаха от проверки. Щото брат Николай е печатал тая книга, но в книгата ще виждаме, че всичко е достоверно. Дали е там в Русия, на остров Малта, президентска дъщеря, тук са дадени адреси. Хората ги разсипаха от проверки. А, геобразно кръче е станало нормално, 4 см скъсено, изгорели очи от киселина. Да, да, разсипаха ги от проверки. Когато холандската национална телевизия дойде в България 15 дена снима, направи един невероятно силен филм, защото те го правят. Аз съм казах, влезте в архива, изберете се свидетели, с вашата преводачка, правете каквото искате. Когато отидахме в Холандия, хората напознаха веднага. Викаме, чакай, ние за пръв път сме в Амстердам. Да, ма филма ве изпревари двукратно, вика, беше показан преди голям интерес. Разпродали го там, спечелили, голям бюджет направили, но в крайна сметка решили да го подарят на нашите телевизии безплатно. Нито една от българските телевизии не пожелава филма да бъде излъчен. Но кой ще излъчва кристалните топки, уния мургавите да лъжат хората? Страшна работа. Такива високоинтелигентни хора и умират. Една жена дойде при мен и вика, брат Илия, съсипаха ми живота тези хора. След вика телефонното обаждане, лати консултация, им казва, дъщеря ти е направен черна магия, ако не приеждаш по 800 евро на моята сметка, дъщеря ти ще умре. И тази жена става бяло рубина в Германия да изпраща 800 евро на тези хора. Какво безумие! И тогава го показват нашите телевизии. Безсрамно, вулгарно, както каза и брат Николай, алчне, сребролюбие. А сребролюбието е корен на всяко едно зло. Но хората вече няма кой да ги манипулира. Огромно множество от хората повярваха в живия Бог България. Говоря за интелигенцията на България, говоря за висши офицери, говоря за професори. Професор Владимир Димитров, който завежда в момента катедра по органична химия и е спечелил от иновации 24 милиона, ме се обажда и кабратели, я чета книгата «Четвъртия мъж». И заедно с тебе обикалям по лицето на цялата земя и виждам славата Христова в нея. Един ден звъни на входната врата. А, Филип Попов. Знаете ли кой е Филип Попов? Тие, които се интересуват от политика, това е секретаря на парламентарната група на БСП.
Той е един от говорителите там, постоянно на трибуната, той е адвокат. Приказва много. Аз го познавам, защото съм го гледал там по телевизията. О, вика, брат Илия, ти си изненадан. Вика, много съм изненадан. Бе, това, вика, татко Стефан и майка Катя, гледахме вашите предавания и дойдохме да приемем Исус за личен спасител. Този човек докара журналисти в Лом, ние там проповядвахме. Дъжда беше спрял, ръждива вода се стичаше в ромският молитвен дом, но и сълзи на покаяние се стичаха от очите на журналистите, които лично Филип Попов беше докарал до там. Този парламент се нуждае от парламента на небето, скъпи брати и сестри. Да разбера, че не е ниско падение, а трон на святост, чистота и милост ги чака, когато съкрушат сърцето си пред живия Бог. Нека Бог да ни благославя. Се сдига на ръка, нека да благодарим на живия Бог. Ще ви моля, когато видите това изцеление реално във вас, да го напишете, да може да го имаме като свидетелство. Сега бяхме в Гълъбово, това са минали 92-а година, това е било едно момиченце, церебрална детска пареза и рахит, меки кости, трупче. Брат Иван засне нейното свидетелство, една красавица омъжила се и мъже е гледа така с възхита това красиво момиченка. Ей, вика, хубаво, че баба ти, и вика, майка ти завела, вика, на той събрание да имам такава хубава жена сега. Чухме го и това свидетелство, така че да не минат близо 30 години, за да чуем и вашите свидетелства. Приемаме тези свидетелства, за да може да се продължи славата. Говорете ги, защото чрез нашето свидетелство и кръвта на Агнецът Божий ние побеждаваме света. Финална песен, братя, заповядайте. Финалните песни брат Боян не авторизирал, проповядвам ли сливам последната песен да бъде за казак. И ние се знаем. Да, вика, няма да напускате молитвения дом, докато не спеете за казак. И аз им виках на запад, те много я харесвам. Викам, господа западняци, учете руски език. И знаете, че първо слънцето изгрява на изток и тогава огрява вашите почти крайни западни хоризонти. Така че добро нещо е да се върнем назад във времето. Ще ви отведем станица Константиновка в една проспирираща, бързо растяща църква. И пастърът на тази църква е точно този човек, който пише тази песен. Един биш наркотрафикант, един жесток човек, сега издигнат ръката на Божието благословение. Казаците, които са били непобедима армия, които са завладели тази огромна ширна реча на Русия, стигайки остров Сахалин и него завладявайки, сега са пиеници, прелюбодейци, разрушители на семейства си. Страшни истории. Но този ни брат написа една нова песен за новия казак, новородение, съвъзкресение. Казака, който не пие, казака, който не пуши, който никога не изневерява на своята съпруга и никога вярата си в Господа Исуса не губи. Поздрав от станица Константиновка, Далния Восток, китайската граница до църквата Христова в Добрич. У нас станица много чудаков, каждый чудик по-своему стремится, но если было больше верных казаков, в России многое могло бы измениться. Казак не курит, казак не пьет, казак жене не изменяет, он честь казачью бережет. С детьми по дому не гоняет, он честь России бережет. Христа Иисуса прославляет. Ты говоришь, браток, что ты казак, но казак ли ты на самом деле? Там возле бара ты позабыл коня и сам домой плетешься еле-еле. Казак не курит, казак не пьет, казак жене не изменяет, он честь казачью бережет.
не кури, казах не пьет. Жену с детьми по дому не гоняет, он через Россию бежит. Христа Иисуса прославляет, мы с верой в Бога поднялись с колен. Ведь с нами Бог, а значит мы все сможем. Россия дождалась глобальных перемен. Бог впереди идет, Он нам во всем поможет. Болгар не курит, болгар не пьет, болгар жене не изменяет. Он честь болгара бережет и веру в Бога не теряет. Болгар не курит, болгар не пьет, с жену с детьми по дому не гоняет. Он честь болгара бережет, Христа Иисуса прославляет. Hey, слава на Бога! Брати ли, заповядай тук отпред да се помолим, да те благословим, теб и целия екип, нека да останем прави. Господи, благодарим ти за тези прекрасни съдове, за пощенна употреба ръка. И сега, Господи, ние ги изпращаме, Господи, благославяме ги, препоръчваме ги на Твоята благодат. Молиме те да бдиш на тях, на домовете им, молиме те за ангелска протекция, молиме те, Господи, за дългоденствие в името на Исус. Молиме те да ги пазиш. Нека, Господи, още чудеса, знамения да ги следват, да потвърждават Твоето Слово и Ти да бъдеш издигнат, Исусе. Молиме те да снабдява всяка тяхна нужда според Своето богатство в слава. Ние ги благославяме в името на Исус. И нека един ден, Господи, да чуят тези думи. Хубаво, добри и верни слуго. Молиме те, Господи, наистина ръката Ти да бъде върху тях. И, Господи, те да извършат цялата Твоя воля, да послужат на това поколение, на Твоите цели и намерения. В името на Исус благодарим Ти за тези чисти сърца, на тези сърца, които са отдадени на Теб. Молиме Те да ги целуваш с целувките на устата си. В името на Исус ги благославяме. Амин и амин. Много Ви благодарим, братя. Голямо благословение. Винаги е голяма радост да ни служите и да сме заедно в Божия дом. Ще ви чакаме отново до година с Божии благословения и вярвам, че ще чуем прекрасни свидетелства. Да, заповядай, Ники. Нещо искаш да кажеш ли? Брат Илия, спомняш си какво каза предния път, като беше в Добрич? Това беше преди повече от година и половина. Ти каза, че много обичаш бял хляб. И понеже си ти днеска на нахрани с духовен хляб, разчупи тук духовен хляб. А къде можеш да получиш най-хубав хляб, освен в житницата на Добруджа? Аз ти нося една добруджанска пита от името на цялата църква. И понеже ние добруджанците сме щедри хора, не може само с един хляб. Има една кокошка и едно хубаво вино. Ако знаеш, че с музикантите, винаги музикантите обичат хубаво вино, ще я да донеса малко повечки. Бог да те благослови, аз година и половина винаги така съм казал на пастора: пасторе, кога ще поканим брат Илия? Брат Илия, ти пращам много поздрави, кога ще пак ще го видим, но просто така стекал обстоятелство. За нас е събитие, за цялата църква. Бог да те благослови. Амин. Един хубав самун хляб. Амин. Забелязали ли сте нашето предаване в българска християнска телевизия? Се казва Разчупен хляб от житницата на България. Амин. Като прообраз, че Христос е нашият хляб. Амин. Добре, може да седнете, само едно съобщение да направя. След богослужение има малко книги, библии. Ще помоля братята да останат да ги качим на третия етаж. И също така днес в 3:30 след обяд, ако има свободни братя, имаме
просто един ангажимент да принесем едни тухлички, единички, така че заповядайте 3:30 тук пред църквата, работата ще е за около час, час и половина. Благодаря ви предварително за вашата отзивчивост. Направо не ми се тръгва. Толкова е хубаво в Божието присъствие. Мин каква привилегия е да бъдем в Неговото присъствие. Ние като Христос не каза имитирайте християните, Той каза подражавайте на мен. Амен. И това е целта. Благодарен за чудесните свидетелства, които брат Илия сподели. Вярвам, че, както казва Словото, сърцата ни се освежиха. Амен. И нека в тези тъмни, трудни времена да бъдем светила за Господа. Хората там отвън са гладни и жадни за Него. Нека да не се срамуваме, да не се притесняваме, нека да им казваме, че Исус е пътят, истината и живота, че Той е чудотвореца, че Той е отговорът на всяка човешка нужда и че за Него няма нищо невъзможно. Той винаги прави несравнено повече, отколкото искаме, мислим, представяме, въобразяваме, мечтаем, за да бъде накрая за Него цялата слава. Амен. Църквата ще отива от слава към слава. Амен. Божиите мъже могат да умрат, но Христовата църква никога не умира. Амен. Божи хора винаги е имало и Неговата църква винаги ще триумфира в тези последни времена. Амен. Добре, брат Илия, благодарим ти и на целия екип за отделеното време. Вярвам, че отново ще се видим. И аз така през цялата седмица се молих и за вашето идване. Постоянно в духа си чувах отново и отново, че Господ иска ти каже хубаво. Хубаво, добри и верни слуго. Добра работа. Амин. Добре, благословения върху вас, върху домовете ви. Радвам се, че бяхме заедно. Благословения на всички, които бяхте с нас в интернет. Ще се видим следващата неделя в 10:30 на това място. Бог да бъде с вас и нека Христос да ви целува с целувките на устата си. Амин.